Знаете ли, че замърсената водна инсталация е една от основните причини за повреда или авария във вашия отоплителен уред? Образуването на корозия и котлен камък може да бъде избегнато само с добавянето на препарат като Fernox F1 протектор. Каква е функцията на тези препарати? F1 протектор осигурява дълготрайна защита на водата в системата. F3 Cleaner е препарат, който почиства замърсената и мътна водна инсталация. F4 Leak Sealer запушва микротечове, които не можем да намерим и спира пада на налягането. F9 Filter Fluid защитава системата както F1 протектор и помага на образуваните замърсявания да се отделят в магнитния филтър. F8 Power Cleaner е новият мощен почистващ препарат, който работи както при ниска, така и при висока температура на водата. F10 Biocid предотвратява развъждането на бактерии в нискотемпературните системи. Solar Cleaner почиства слънчевите инсталации и възвръща тяхната ефективност. Това са само малка част от всичките решения, които можем да предложим за нуждите на вашата отоплителна система.